Здравейте, приятели! Тази вечер ще ви направя едно малко по-нестандартно представяне на два бърбана, представители на небезизвестната дестилерия Heaven Hill, а именно Evan Williams, литровата бутилка и тази 700. Основната разлика при тях е в градусите, процентите алкохолно съдържание, като този хубавец тук са 50%, а на този по-голям като литраж батко са 43. Сега, другата разлика, която е между тях двата бърбана, е, че единият е 100% пръв, а другият мисля, че беше 86% пръв. Това означава, че според американското законодателство са седяли в складове по техен надзор, всичките процеси са преминали по техен надзор и всичко, което е описано, е 100% доказуемо. Това е поне информацията, която намирам в интернет. Малко ме умотват на моменти тези американски рестрикции и техните закони. Но, както и да е. Значи този хубавец не съм го отварял. Хубав е. По-нататък като го отворя ще му направя отделно ревю. А сега ще насоча моето и вашето внимание към тази еднолитрова версия, която с тези прилични проценти алкохолно съдържание е доста приятна за консумация. Времето захладня и някакси на моменти ми си прииска да си отворя някой бърбан. И ето, че го направих тези дни. Компания в тази дегустация ще ми прави една пура, която е бюджетна. Споменала съм я преди. Няма да я споменавам отново. Лежерна поръчка, просто е така за удоволствие с едно хубаво питие. Така да видите по-хубаво бутилката, 86% пръв, 43% алкохолно съдържание. Стандартна бутилка, с нищо толкова специфично не се отличава. Ето и на този хубавец. Даже може някой да не забележи изобщо, има си история. Те са доста типични бърбаните като бутилки, като представяне. Поне на мен на моменти минат малко скучни, тези по-ефтините, докато прескочи така доста по-интересно. Същевременно и в вкусово отношение бърбаните не мога да кажа, че не предлагат някакви вече невероятни усещания, но наистина има разлика между различните видове бърбан и това, което те ни предоставят. Въпреки, че в тази чаша някакси странно ми си да пия бърбан, дали в съзнанието ми веднага излиза една хубава голяма чаша, тип вентилатор, както каза един от моите учители, с лед вътре, не знам. Хубавия качествен бърбан става си пи, а пък когато говорим за дегустация, препоръчително да е в чаша тип като тази. Все пак трябва да усетим нещо, нали? Както ви коментирах в предните видеа, формата ни помага да съберем ароматите, да се насладим. Приятен цвят, типичен за бърбан, нищо толкова отличаемо от другите. Типичен, приятен бърбанов аромат с карамелизирани плодове, уникална ванилия и естествено влияние на царевица. Нека да видим как е вкусова. Приятен карамел. Много добро съчетание с ванилията, царевицата и всичко, което ни предлага един хубав качествен бърбан. На финал се усеща влиянието на дъба. Долавя се канела. Доста готин и интересен бърбан. Този ми е един от любимите бърбани, честно казано, нали, от по-ниския ценови диапазон. Ще му добавя вода, да видим как ще се промени. Твърди се, че е кръстен на Еван Уилямс, който е отворил първата дестилерия в Кентаки. Не знам дали това е така. Този факт трябва да се поручи, но определено един доста качествен бърбан. Така, малко водичка.
Твърди се също, че отлежава повече от необходимото време, което е по закон, и може би това му добавя по-плътния дълбок характер и това, което го отличава от стандартните бърбани, защото просто като го опити усеща, че е нещо по-качествено, по-готино и наистина е много лесен за пиене. Значи, тук вече като го помириса, като го вкусих, вече избягах от представата в главата лед кола. Наистина доставя една наслада. Така, водичката да взаимодейства добре. Наслада. Ванилия, карамел. Наистина карамелизирани ябълки. Откучиха се повече аромати, някакси стана по-наситен, по-интензивен аромат, доста приятен. Доста хубаво, много сериозно заявяване, казва качество, качествен бърбан. В вкусово отношение обаче малко ми се зами. Усещам една сладост като от кафява захар, която е карамелизирана, но много странно да се опише, някакси хем се усеща, хем едно такова бледо. Не е моя вкус с добавена. В ароматно отношение ми хареса много, но като добавих вода, честно казано, ми хареса повече без водичка. Някакси без водата финал че ли беше по-дълъг, а тя го скъси един вид и изчезна част от насладата за мен. Но пък беше интересно да експериментирам, да пробвам, да видя как се развива. Като цял бърбан е доста приятен. Има по-сериозни представители на Еван Уилямс и се кана да си закупя, все нещо става, във времето се разминаваме, решавам да си купа нещо друго, но определено някой ден ще си взема малко по-висок клас Еван Уилямс, да видя да го пробвам как ще е. Скоро, ако реши да отворя 50 градусовата версия, ще направя едно ревю тип съпоставка с тази. Ако тази бутилка е останала още, даже направо ще направим едно сравнение на двете бърбанчета. Ако не забравя, че си отдела в една колбичка да си имам останало количество за ревю. Общо взето това е една приятна литровка Easy Drink, както казват много колеги. Готен бърбан, доставяш наслада, нормална за цената си, даже мога да кажа малко повече, доста повече предок от стандартните бърбани, които са на пазара. Пробвайте, вижте, няма да съжалявате. Също е качествено питие, което няма да ни навлече на другия ден някакви болия и неприятни усещания. Интересна дистилерия с доста интересни представители. Това е за сега. Очаквам въпроси в коментарите ви и налично. Готов съм да отговарям, да развием темата. Бърбана не съм така, не залагам много на бърбаните, някакси в годините си поотдалечих от тях, но това не пречи да се случват нови ревюта на бърбани в блога. И така, това е от мен сега. Довиждане.